В момента Нетко снима и той. Много е зает. Ето и Тодорка е тук. Теди. Теди вистачи. Да видим. Ти да снимам моето. Браво! Хайде да направим чао-чао. Хайде махнем хребета. Масата е готова. Да направим по-начална стойка за камерата. Направим чао-чао. Всички сме на ток. Приготвени сме. Хайде Лено. Иди. Аре! Аре, Печев, какво ще прави? Челна стойка ще се Той без това не може. Това станделя всеки път говори. Нетко! Още не сме почнали да пием. И е готово. Браво! Дай сега направиш шпагат. Какво прави байт там, Лено? Сега върго чатни са се те. Това от лаптопа нищо няма. Това е супер музика, няма да го музика. Добре, не чакай. Той е една касета. Нали горе има ли такова, бе, дето за вашата. Това е